специален поздрав към нашия фестивал, нашия конкурс от композиторът Красин Милетков. Написан е специално за нас и той ще звучи в началото и в края на всеки наш конкурс. Първо трябва да ви поздравя всичките деца, защото вие направихте голям празник за нас всички. Много беше приятно, много беше важно да чуем нашите таланти. България не търси таланти, те са тук. И сега давам думата на председателя на нашото жури, за да обяви най-талантливите, най-важните ни деца. Аз ще си позволя да ви кажа наистина 3 или 4 изречения в началото от името на моите колеги, които са достатъчно познати вам и не само на вас, и авторитетни. Така че това, което ще кажа, ще звучи и като поздравление, ще звучи и като препоръка. Затова правя тази оговорка, защото знам, че хората не обичат да ги учат, да ги получават, но приемете го като една колегиална препоръка. Първо, хубаво е, когато палим децата, да го правим така, че те да разбират за какво иде реч и в песента, и в съдържанието като текст, и в музиката. Затова е най-подходящо децата да изпълняват песни, които са като за тяхната възраст. Някои от ръководителите това го знаеха и го бяха направили с детски песни, съобразени с възрастта, други не съвсем. И да речем едно дете, което е на 5 или на 6 години, нито може да изпълни една бавна, безмензурна песен, нито може да разбере посланието, което е трагично, баладично, за смърт, за нещастна любов и за такива неща. Така че мислете и за това, че фолклорът е едно послание между хората, то ги обединява, то е като един език, който те трябва да разбират. Второто нещо, което е също една колегиална препоръка, ако говорим за фолклор, има много и, както казват хората, песен синур няма, старите се казали, но все пак нашата песен, българската песен, е локална, тя е регионална, защото фолклорът е локална култура. Това ще рече, че добре е да речем и е по-добре децата да разбират тяхната песен, тяхната музика, а ръководителите да познават малко по-добре своя регион, защото е по-лесно човек да вземе, така да се каже, конфекцията от медийната музика, записана по радио, по грамофонни плочи, едни и същи песни, които се повтарят. По-трудно е ние да намерим в нашия регион тази неразорана нива на богатите локални песни. И тук също някои от ръководителите се бяха постарали. Примерно в Перник имаше мизийски неща, свързани с Мизия и с Балкана. В Гралово си имаше граловски песни, които бяха издирани също от колегите от Перник. Така че това е втората ни препоръка. И третата, като просто също към понятията автентичен, що е то автентичен фолклор, науката още не се казва произнесла. Ако говорим за това, което е най-близо до извора, до корените, до неподправеността, и ако го правим такова, тогава трябва да го правим с акустичния инструмент, с гадулката, с тамбурата, с кавала, не с синтезатора, ако е така, пак си е, да речем, песен, даже можем да кажем, че е фолклорна или фолклоризирана, но да не кичим названията си и изобщо нещата с понятието автентичен. А що се отнася вече до песните и до репертуара, част от песните бяха авторски, дори имаше една, която твърде често се повтаряше, тя е и авторска от съседна нам държава, нищо, че наша интонационна не възприемаме. Ако искате след това, можем да поговорим след, за да не губим време на всички, за подбора на репертуар. Това са някакви препоръки, които в никакъв случай не омаловажават вашата работа. Напротив, всеки ръководител, всеки учител е апостол и той най-добре познава както своята работа, така и своите деца. Така че ние се покланяме пред всички вас и ви аплодираме. Започваме с поощрителните награди. Специална поощрителна награда на вокална група Омайниче от ОДЗ номер 95 София с ръководител Вели беше ръководител, нали? Вели Челушев. Да, ами да ви пожелаем честито, да ви пожелаем да дързайте, това е едно добро начало, да се развивате. Също така поощрителна награда за формация куклари от Пловдив. Куклици, да, оставаме. Куклици, да. Групата получава и възможност да летува, как беше? В Атия с отстъпка. Заповядайте на добър час и приятна почивка на морето.
продължаваме с бронзовите отличия. За нас е много драго, че се явиха не просто млади таланти, ами и съвсем невръстни. Имаше 4 годишни и сред тях има и наградени. Теодор Бисеров Соколов, народно пеене с ръководител Биляна Соколова от ОДЗ Маргарита, град София, получава бронзов медал. Трето място и бронзов медал. И майката и бащата са музиканти и ето вече приемствеността продължава, така че аз го познавам и от телевизия СКАТ още като бебе. Заповядайте. Следващият бронзов медал отива при Виктория Тодорова с ръководител Виолета Щерева и Димитър Донев от Пловдив. Още един малък артист, Мартин Марио Рачев, с ръководител Рая Ковачева. Той представя ОДЗ Детски рай град София, получава бронзов медал. И диплом не грамота, това така по-собствено. И сега вашите аплодисменти за представителя на Луковит, Диляна Даниелова Иванова с ръководител Теодора Соколова. Бронзов медал. Диляна малко ми сърдиха, но тя ще стане певица като майка си, нали? Мама ли е тия вокални педагоги? Ако говори, че не забудка, нали? То не е случайно. Заповядай и искам с усмивка да пее. Най-малките имат да се развиват напред, така че един бронзов медал си е такъв плацдарм за отскок, че трябва да се радвате и да се смеете, а не да се нажалете. Сега усмивките още по-широки, защото почват сребърните медали. Славея Яворова Младенова. Тя идва от Шумен, от ансамбъла за народни песни и танци, ръководи Янка Димитрова. А Славея имаше смелостта да изпълни бавна песен без съпровод на голямата Соня Грънчева. Така че, ето, певците продължават, репертуара продължава да живее. Заповядайте, така смело. Собствено желание изпълнява. Тя просто каза, това искам да пея. Ето това. Тя ще бъде голяма. Получаваме се следващите награди. Елизабет Ивайлова Атанасова от Плевен, представител на целодневна детска градина Иглика с ръководител Таня Халова. Плевен с северняшки песни, ами това искаме. Не само мислещи песни да се повтарят. Плевен със своите двуделни северняшки песни. Браво! Още едно сребро. Мария Димитрова Недялкова с ръководители Виолета Щерева и Димитър Донев от Пловдив.
И също така сребърно отличие за представителя на Благоевград, Център по изкуствата, с ръководител Даниела Богданова, Божидар Асенов Георгиев. Да, имаме една също извънредна награда за костюм. Ана Мария Петрова. Ана Мария Петрова, тук ли е? Така, моля ръководителя да ходят да тази фото. Тази фото и тази декларация. Започваме сега с златото. Вашите аплодисменти за Василена Мартинова Янкова. От народно представите изпрати Стадил с ръководител Гергана Борисова. Василена прекрасни песни изпълни и с них те като спорпоговорки. Едва ли вие времето може да ги изпълните така, както тя. Браво, Джен! Журито удостоява с първо място и златен медал и Андрея Кирилова Костадинова от Кюстендил с ръководител Гергана Борисова.